Здравей само, пак съм аз, твой приятел Даниел. Днеска реших да продължим с това курчето, като загубих си записките, нямам идея за какво ще говоря, но за днес съм го измислил. Днес ще стане въпрос за как се въвеждат формули, какви са основните формати на данните и май това е за днес. Ще го държим по-изкъсло, по-такова. Кратко, понеже знам, че за повечето хора е скучно това и да не отекчаваме хората. Така, превключвам в Excel, няма да губим време. Сега, първо, независимо с кой Excel си, горе-долу така изглежда интерфейса. Нали, ще се придържим днес към този Home tab, който е в началото, където ще ни трябва ето тази част днес. Сега, нали, тук съм си изварил за какво ще говорим, за видовете начин, т.е. формати на данните. Тайната е, че винаги всички информации се записват под чистов вид, просто Excel ги трансформира да изглеждат като по друг начин. Но това ще го споменем след малко. Идеята е, ако си в този интерфейс и решиш да пишеш нещо в клетките като формула, ти винаги можеш да кликнеш върху някои от клетките и да започнеш с равно и да почнеш да изписваш формулата. Ето да кажем if. Избирам първото, вижда се, че излиза подсказка за формулите, които започват с if. И ако съм избрал тази, която искам, дали с мишката ще кликна или ще натисна Tab, табулатора на клавиатурата, то ще я допълни и след това в скобички ще напише тези неща, които очаква като входни данни. Значи първото е logical test. В смисъл, формулата няма да разглеждаме. Идеята е разделителя между данните, които трябва да въведем, в случая е точка и запетая. При някой, зависимо с какви са регионалните настройки на Excel, може да е само запетайка, примерно. От какво зависи това сега ще ти покажа, но в случая при мен е точка и запетая. Друго, което исках да спомена, че много хора пишат формулите, може би тук направо, тук почват да пишат, което е абсолютно същото като това долу, но просто там се свикне. Някои хора не се сещат как са формулите. То е нормално да не се сеща човек, ако сега почва да си играе с Excel. Някои хора пишат, натискат ето тук Insert Function върху това бутонче и като го натиснат, тук отгоре може да напишеш... виждаш ли как долу има текст, пояснение на формулата. Ако напишеш горе в сърча това нещо, ключова дума, то ще мине през описанието на всичките формули и ще ти извади тази. Ето да кажем, ако напиша check, как се пише check? Не се пише така, така се пише check. И натисна find, виждаш ли, която и формула да избера от тия долу, съдържа checks и така нататък. Тоест, ако не се сещаш за някоя формула, може да сърчнеш по този начин. Също нещо, което хората не преглеждат е в повечето програми, като натиснеш F1, това е help-а. И в help-а има голям шанс, като потърсиш нещо, нарочно го пише по български начин, checks и формула. Има такава функция, която търси дали дадена клетка съдържа формула и function, ето да кажем. Тоест в help-а също можеш и е описано как работи, дори има видео. Така че това не е за подценяване, защото хората, като не използват формули, освен Google, може да използваш Help, като не използваш формулите, ги забравяш. Сега това е едното. Споменахме тук за това, което беше с регионалните настройки, там където формулата дали започва с дали разделя информацията, т.е. входните параметри с точка и запетая или само с запетая. Това зависи от регионалните настройки. Тоест, ето тук, като отидеш на Regional Settings на компютъра си, пиша го направо в Finder, Regional Settings, дори съм написал Regional Settings, добре. И ето тук ти показва, че си в България, т.е. приема, че сме по този календар, че започва седмицата от понеделник и горе-долу това е формата на данните, които така форматираме данните, информацията. Но ето тук може да отидеш на Additional Data Time and Regional Settings и ако отидеш на това Region, Change Date Time or Number Formats, аз мразя запетайката като десетична, като разделителна, като десетична запетая, обичам да е десетична точка. Затова като отида на Additional Settings, ето тук ги променям.
Тоест имаме дали decimal символа, т.е. какво да разделя десетиците, и от запетайка аз постоянно избирам точка. В случая нарочно го оставям с запетайка, най-вероятно на повечето хора е така по дефолт, затова така ще го оставя. Но най-вероятно след някой друг запис може да го променя на точка, както съм свикнал. Това беше от към настройки на Excel. И сега да погледнем какъв вид репрезентация на цифровата информация имаме в Excel. Тоест, каквото и да правиш, компютрите разбират само цифри. И независимо, че можем да записваме дати, текст или числа, различни видове числа, за Excel те винаги са числа, т.е. винаги имат цифрова репрезентация. Ето тук съм извадил основните типове данни, т.е. форматирания. Във всяка една клетка може да запишем, да кажем, цяло число, като 12. Може да запишем друго цяло число е 0 или пък минус 12. Това няма никакво значение, те са цели числа. Десетичните числа, ясно какво е това, 12,5, такива, които имат, които не са цели числа. Имат fraction, нали? Т.е. имат, представи си дроп, имат частица. Обърквам се, не знам кои са правилните термини, затова сигурно като напиша домашното по математика на малката ще се сетям, а в момента ми се повече на английски. Значи, дали ще е минус 12,5, няма никакво значение, те са си все такива, десетични числа, такива, с плаща запетая, нали, fraction. Датата. Датата Excel взема като дата, т.е. ние можем да напишем дата, някаква, в формата, в който сме си определили. 12.04.1998. Excel го фаща като дата. Виждаш ли, понеже сме го направили в някакъв стандартен формат, Excel автоматично фаща, че е дата, ето тук горе. Но тази дата реално Excel я вижда като от някой, мисля, че от 1 януари 1900 година или 1900 някоя, взема там като число 30 и нещо хиляди и оттам нататък прибавя към тази дата прибавя един ден. Тоест, ако от 1900 година, да кажем до днескашна дата, има 1000 примерно дни, не са 1000, по 365 на година, не знам колко се падат, и то ги прибавя към това число от 3000 и нещо. И реално, ако тая дата, само да опитам да я направя като, да, ето го, тая дата може Excel я вижда като ето това число. Това няма никакво значение за изчисленията, нали? Тоест ние може да извадим от една дата друга дата и да видим колко дни е разликата. Excel ще си го обърне в ето това число, което се нарича Serial Data, Serial Number. И ще си извърши калкулациите и след като върне някакво число, да кажем 158 дни, ще ти го обърне пак, за да ти го покаже като дата. Ще направим пример за това по-късно, но горе-долу това е логиката. Сега, стринга, текст, нали, стринг или текст, няма значение, както искаш го наричай, то е едно и също. Стринга, ако в клетка напишем текст, аз обичам мач и боза, примерно. Excel не може да възприеме това като символите, т.е. като буквения израз. Той използва нещо, което се нарича ASCII таблица. Човек може да осмисли. Естествено, ако записваш текстове или правиш нещо, което е свързано с текст, нали, да изкарваш така стойност, трябва да използваш, т.е. Excel ще го трансформира по този начин. Ето тук във ъгъл ще натисна на клавиатурата, няма къде да ви го покажа, нямам такава камера, но така, болева стойност. Какво е болевата стойност? Болевата стойност, тя е много важна, използва се и във формули, ще дадем после примери, но за сега запомни, че има резултати, които могат да бъдат само вярно или грешни. Тоест true or false.
Пример. 5 е по-голямо от 4. Използвал съм равно. 5 по-голямо от 4. Когато натисна Enter, резултатът е true. Тоест, вярно е това. Ако избера същата формула, между другото, като селектна клетката, може да натиснеш F2 и директно почваш да редактираш вътре резултата, не е нужда да ходиш тук горе. Избирам клетката и натискам F2. Този път ще направя 5 е по-малко от 4. И ясно, че отговор е грешен. Натискам, излиза false. Това може да е пример с, ако направя формула, if и logical test. Виждаш как е формулата долу. Logical test, т.е. какво проверяваме? Стойността, ако отговора на първото е да, и стойността на отговора, ако логиката тук, ако тази проверка е не. Тоест, какъв е теста? Ако 5 е по-голямо от 4, в случая това ще бъде вярно. Напиши, ще използваме отгоре текст, забележи, отделям ги в кавички. Браво! Виждаш ли, ето тук във формулата, първата част е с скоби. Не с скоби, първата част е отделена, втората е с квадратни скоби, третата е с квадратни скоби. Това означава, че формулата ще работи дори да не въведеш тази и тази стойности. Тоест, ето тук ще направим точно това, ще въведем, въпреки че формулата очаква 3 параметра, ние ще използваме формулата, logical test, т.е. първата част, и резултата само при верен резултат. Ето, затварям скобата, това е формулата, натискам Enter и ако logical test е равен на true, ще изпише това, което сме въвели при резултат true, при проверка, която е вярна. Ако тук е не, няма да стане нищо. Ако резултатът е false, т.е. ако бях направил 5 по-малко от 4, нямаше да получим никакъв резултат. Или най-вероятно грешка и сега ще се пробваме. Натискам Enter и се получава точно това, което бяхме изписани. При верен резултат да излезе браво. Сега ще го редактираме наобратно. False. Излиза грешно. Ако в тази формула допълним, помниш, имахме резултат при вярно и резултат при грешно. Сега ще напишем май сбърка като резултат при false. Само да видя. Да, ето тук. Забеляза ли? Точка и запетайка. В случай съм написал само запетайка. Трябва ни точка и запетайка, за да работи формулата. Натискам и ето. Отговорът е май сбърка. Тоест, какво означава това? Формулата почва ето тук. Ако е верен резултатът, ако това logical test върне true, изобразява това. Ако както в случая това върне false, изобразява ето това. Тази формула може да използвате за много неща. Тя е, според мен, if функцията е доста силна, но ще дадем конкретни такива примери малко по-нататък. Да. Сега, може би трябва да спомена, че с цели числа можем да извършим действие, да кажем 23 минус 12. Също можем да направим и с десетичните числа, 12,5 минус 8,3 и 4, примерно. С датите също може да извършим действие. Тоест, ако тук въведа, да кажем, 96-та година и напишем това минус това, т.е. C3 минус D3, излиза резултата, който е равен на броя дни между двете години. 730. Т.е. това, което споменахме. Датата се конвертира в serial number и тази се конвертира в serial number и тук изобразява между двете
разликата, тъй като ние избрахме да е минус. Сега, за стринговете също има вид операции, като, да кажем, такава операция е, тук ще напиша аз, примерно, да бях сложил и равно. Аз. Ето тук ще напиша ти. И ето тук ще напиша, че тази клетка е равна на тази. Имаме един символ, който е за събиране на такива неща. Избирам аз и другата клетка ти. Сега, тук не съм сложил интервалите, ще си получи резултата, ще бъде слято аз ти. Но идеята е, че така можем да събираме стрингове, текстове, т.е. можем да ги съчетаваме. Има и формула за това, concate, но ще я споменем по-нататък. Така. И болевите стойности споменахме за тях. Те могат да са само true или false, само две състояния. Това е за момента. Упражнете, ще ви спомена след това как ето това тук, всичките тези неща са предварително дефинирани шаблони, по който да бъде изобразена тази информация. Тоест, независимо дали е... Тоест, това са шаблони за изобразяване и форматиране на цифровите стойности или дати. Какъв пример ще ви дам? Ако да кажем, това е, искате да е валута и винаги да е фактически число, десетично число, което след него да пише, да кажем, лев, ето така. Когато избера тази клетка и дам accounting, т.е. форматиране като валута, то ще ви приложи този тип форматиране на цялото число. Ще ви сложи два знака след десетичната запетая и след това ще има LV. Като това LV не го третира като стринг, като текст, а просто ви го изобразява по този начин. Реално за Excel това е същото число. Тоест, ако отидете в клетката, виждате 23 минус 12 резултата, а не виждате LV накрая, нали, като текст. Същото е, ако избера тази клетка, избера пак същото форматиране. Ето тук accounting. Виждате ли за Excel, стойността горе във формула бара е 12. Въпреки, че тук е изобразена с LV, това няма никакво значение. Горе е за Excel, той се го третира като десетично, в случая не десетично, в случая цяло число, но форматирано като валута. Следващия път ще спомена Custom Formatting. Това е ето това тук, като изберете. Има Custom Formatting и какво означават всичките тия разхвърляни символи. Те са доста интересно нещо, ако искате информацията, която правите, да изглежда подредено и визуално добре. Не е задължително да го знаете, но мисля, че е много приятно. Чао за сега. Все пак да се обаря. Чао. Надявам се да съм бил под 8 минути.